13. kosar, 2017. gospodovo leto. Bo čez na Dimitar Ilijevski murato. 28. pat, antena бяхме горе, odnosno vrh Pelister, 2601 metru. Много имаше ветер. Това е моята чудесна линия. По дебел рит ставаме, по широко. Кози камен. Времето е прекрасно. Птиците си пеят. Удобно по-убав. А долу ловечка. Или планинарски дом, широко. Ловим. Пелистери мои. Баба плани. Ловим. А те и ротрака тук камиончето. На широко долу. Я Овечка.